Днес сме тук да срещнем случайни хора за едно ново начало, за едно ново предизвикателство, за една нова промяна, за едно бъдеще, за младото поколение. Здравей! Здравейте! Как сме? Добре съм, вие как сте? Как се чувствате? Прекрасно в момента. Радвам се. Ние сме от We Like You. Едно ново предизвикателство, нов формат и ново реалити за промяна. Искаш ли нещо да промениш в себе си? Също да станеш модна икона? Кой не би искал да стане, със сигурност да. Кажи ми нещо повече за теб. Ами, казвам се Сибел, на 20 съм, в момента уча и работя, занимавам се с музика, позволявам си да пея, понеже ми се отдава, мога да кажа. Супер! Какво искаш в себе си да промениш? Имаш ли някакво желание? Имаш ли някаква мечта? Ами, със сигурност всеки би искал да промени нещо в себе си и моето нещо е това да бъда малко по-отворена, да се чувствам по-добре с себе си и може би е това. Попадаш на точното място. Само искам един отговор от теб. Съгласна си ли да участваш? Да. Слагаме микрофон. Почваме веднага явно. Да. И разбира се, трябва да ти направя една снимка. Добре. Става ли? Разбира се. Усмивка? Чудесно! Изглеждаш прекрасно! Благодаря. Сега в момента се обаждам на Жени Калканджиева. Да видим дали ще те одобри. Надявам се. Окей? Добре, това с мене. Като цяло, какви неща харесваш за себе си? За себе си или за стила ми по-скоро? Това стил на дрехи. Това е нашия магазин. Харесвам широките дрехи, по-грубите. Добре. Аз мисля, че трябва да направим някаква варианта, да видим дали бъдеш малко по-скандална, малко по-модерна. Да, сигурно. Едното може да прави нещо по-класическо също така. Добре. Може да те видим малко по-женствена. Нека да пробваме някакви различни неща. Добре. И накрая ще изберем нещо, което ще ти приляга и ще чувстваш комфортно с него, защото стила в края на краищата е нещо, което трябва да прилега на тебе като етикет, нали, да бъдеш да представлява теб. Точно така. Добре. Ще раздаваме някакви дрежки. Набързо. Я да видя. Със сигурност не си че може. Добре. И дънги не е лошо. Със сигурност. Аз обичам дънги готино. И да те видя. Това е готино. Добре, и това ще го оставим. Ами, да почваме. Здрасти, много се радвам да те видя. Дино съм аз. Приятно ми е. Как се казваш? Сибел. Добре. Айде да правим някакви готини неща с косата. Готова ли си? Мисля, че имам нужда, да. Имаш нужда. Добре, правим го. Айде, идвай с мен. Окей, какво си представяш? Имаш ли някакво виждане за косата ти? Дай да я пуснем да видим какво се случва. Абсолютно си нямам на идея, просто оставам работата на професионалисти. Ти ходиш вързана и в ежедневието или? Да, по-удобно ми е. Добре, окей. Прибрано, да ми духавята и се чувствам по-добре. Добре, имаш страхотна коса. Благодаря. Супер плътна, предполагам и доста къдрава. Ще използваме твоя естествен текстчър на косата и ще направим супер готина визия, да. Тип и в само нещо такова. Да, ще стане много свежо. Съгласна съм. Добре. Здравейте, аз се казвам Деми, съм професионален гримьор. Днеска правя визията на това хубаво момиче, което ще бъде изненада и може да следите в епизода как ще стане. Инстаграмът ми ще бъде някъде изписан по екрана. All I need
Аз лично много се вълнувам и нямам търпение да видим твоята промяна. Готова ли си? Аз също много се вълнувам, така че... Окей, давай, правим го. Какво ще кажеш? Аз направо не мога да повярвам. Ти си друг човек, нали? Много яко. Със сигурност да, уникална съм просто. Виж, имам още една изненада за теб. Поканил съм твой много любим човек, който нямаше търпение и чакаше супер нетърпеливо през целия ден. Готова ли си да се видите с него? Ами, готова съм. Окей, нека да го поканим. Сибелчик! Ти ли си била? Може ли, не мога да те позная. Нали? Риците и стила. Аз също не можах да се позная, камо ли. Уникална. Благодаря. И какво може, наистина изглеждаш уникално. Благодаря. Наистина, просто не мога да те позная. Една прегръдка между вас. Много съм стричен, че и двете сте развълнувани да се видите ти в новото амплоа. Страхотно. Имаме хепи енд. Наистина.